Синекур. Не знам вашето село как е, но нашето е разположено на двата бряга на една река. Някога тя течеше буйна и голяма, но сега коритото й е пълно с пясък и през лятото пресъхва. Само тук-там по гората остават малки вирове. По реката нагоре има път, който води за общинската гора. На едно място пътят се раздвоява като панталон. Единият крачол води за участъка, разрешен за сечене, а другият за забранената гора. На кръстопътя има круша, а под крушата разгърден седи и дялка с нощче една клечка Пеню Горският. Пеню е отскоро на служба. Преди него беше Дили Станчо, а още по-рано оня черният, не му помня името. Зазорява се. Отдолу, от към село, се задава голям керван, съпровождан от кучи лай и от дрезгавия глас на помощника. «Наши хора!» казва си под нос Пеню и става. Посреща ги, пожелава им добър път и керванът завива по пътя за забранената гора. Помощникът му подава тютюн, а Тинко Сербезът успява да му втикне в пояса бардуче с ракия. Керванът, като голяма гъсеница, потъва в усойната на забранената гора. Пеню се протяга лениво, бърка в пояса и дига бардучето към устата си. Слънцето надниква през чукара и лизва мустака му като малко котенце. Отдолу заскребуцват пак коли и след малко пристига нов керван. Бившият кмет, зет му, Дили Станчо и други двама още от опозицията. Пеню ги посреща строг и мълчалив. Проверява позволителните им и те поемат към участъка на разрешената гора. След това от към село се дига пушилка от селските говеда. Минават те, минава свинарят, минава и Куц Петко с магарето. Настава пак тишина. Слънцето, отскочило над чукара, гледа вторачено. Прежуря. Пенчо се почесва по врата, свива нова цигара и се чуди на къде да тръгне. Вчера ходи в лещака да види дали са озрели лешниците. Предния ден си печи кукуруз на Стайков дол при кладенчето. Да легне да спи, рано е още. Не му се и яде. Да беше дошла поне вдовицата Стана, да скубе боб на мандрата. Откъде измисли това пране днес? Пеню се навежда, взема чантата и пушката си и тръгва бавно по сенките край реката. Служба! Мисли си из пътя той. Проста работа. Така си и знаеше от по-рано. Най-лесно е човек да е чиновник. Половин час работа и после цял ден почивка. А може и хищ да се не работи. След 2-3 дни ще заобиколи граничната линия на гората и пак ще вземе някой и друг лев от контрабандистите. Пустите му другоселци, научени и всякой си носи в пояса каквото трябва. И не им взима по много, според материала. Ако краде греди, толкова лева. Ако е наплати, толкова. Ако пък е дърва, пак таксата се знае. Жена му се страхува, че щял да се научи лесничеят и щял да го уволни. Смее ли? Залудо ли е тичал по изборите? Тъй ли лесно се уволнява наш човек? Не знае ли той кой раздава сега службите? А бившият кмет с другите от опозицията нека се потят да търсят дърва по голия участък. Хаки ме! Малко ли са лапали преди? Нека се помъчат малко, па после ще има частична амнистия. Ей, Дили Станчо и другите преди него къщи се направиха без брадви да са хванали. По-рано нямаха 1 лев да развалят на човека, а сега и парици си имат скътани. Да му докарат по 2-3 кола материал и тях ще пусне в забранената. Само че в празничен ден, никой да не види. Имал си къща, а синът му няма ли да порасне? И знае ли се колко ще властвуват техните? Кой горски стражар досега е останал без къща?
че щяла да се изсече гората, че общинските приходи пресъхнали. Той ли ще мисли за това? 2 години да може само да седи на служба, па ако ще и дърва по земята да не остане. Само той ли е такъв? Преди да дойдат на власт, само 6 души бяха верни на партията, а я ги виж сега, колко се намъкнаха с помощника в забранената гора. Кога не е било така? Всякога в разрешения участък влизат 5-6 души, а в забранената цялото село. Потънал в мисли, неусетно Пеню Горският стига до Раков вир. Сваля чантата, опира пушката до дървото, сяда на един камък, съблича се и бавно се потопява в хладката вода. Наоколо безкрайна горска тишина. Една голяма зелена муха само се завърта около главата му, но като съглежда пушката под дървото, бръмва тревожно и се изгубва и сосойната. Не знам вашето село как е, но нашето е разположено на двата бряга на една река. Тя някога течеше голяма и буйна, а сега няма и жаби где да се разхладят. Само нагоре, по гората, тук-там има останали вирове, гдето се къпят горските стражари. Кръстници и кръщелници. На устроените преди 10 дена литературни четения и сокръга попаднах в черпанската група. И добре стана така, че отдавна не бях ходил в този град. Той може би е поизостанал малко в обновяването си и не може да се похвали с големи и много строежи, но публиката, която ни посети както при четенето, така и при обсъждането стихосбирката на Никола Фурнаджиев, бе една будна, културна публика, която умее да слуша и да реагира правилно. Даже и двете ученички, които взеха думата при обсъждането, говореха свободно и смислено. Изобщо, групата писатели остана с много добри впечатления, както от посещението, така и от читалището, от библиотеката, от къщата музей, па ако щете и от наденичките на ресторант Тален Мак. Но, това но, което никога не ме оставя на мира. Известно е на всички, че гордостта и славата на черпанци е големият наш поет Пейо Яворов. Съгласни сме също, че името му трябва да се помни и приказва во веки веков и че то трябва непременно да краси някои от културните институти в града. Добре, но като се запретнали черпанци, че като почнали село Яворово, квартал в града Яворов, първо средно училище Яворов, народно читалище Яворов, къща музей Яворов, физкултурно дружество Яворов и накрая, като пискюл, футболен тим Яворов. Казаха ми, че се готвили да кръстят и някакъв сорт грозде Яворов. А може би след това ще се появи бозаджийница Яворов, ваксаджийница Яворов, вестникарска будка Яворов и прочее. Щом така се е почнало, да се продължи до края поне. Неотдавна в спортната колона на вестник Септември прочетох с изненада съобщение, че Яворов Чирпан сразил Хаджи Димитър Сливен. Бря, рекох, да му се не види макар. Как е възможно? Като знам от портрети какъв здравеняк, какъв юнак изглежда Хаджи Димитър и като помня сухия и слаб Яворов, смях се от сърце, че не повярвах. Така се смях едно време, като минах през Нова Загора и на главната улица прочетох надпис «Обущарница Тодор Мазаров». Увлечението да кръщаваме всевъзможни учреждения, предприятия, заводи и стопанства не е само черпански специалитет. То е типично за епохата и макар че е израз на любов и признателност към видни личности, но освен че прекаляваме, но се създават и най-различни неудобства. Затова
Когато един черпанец започна да ми изброява кръщелниците на Яворов, аз без дъща извиках: то бива, ама чак пък толкова.